Bić, pobrajmy! Bić! A dobrze. Marek, nie Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Hey, pobraj! Hey! Fight! Гледай, гледай. Нек мъсъл. Аз не хвана. Виж си идиоти, аре на ново. Чакай малко. Аре, идите майки. Гей, предавам я така прави. С толкова съм правя. След да някакви жести ме разреши. Аре бате, аре пак. Плътник. Той. Той е? Не, той. Аре, Той е голям. Добре, аре, смай. Да, копре, ти всичките ги дигаш. Също е. Шима, you can leave. Та снимаш ли ме, а? Не. Я ти видя грей. Нищо не виждам. Миля. Не се слава, не се снимаш. Не се здраве. Така че не се здраве. Искам това куче. Кое куче? А той не куче дойшъл. Къде е куче? Може ти изяде. А това куче папка много. Той папка. Много. Папка е защото... обича да папка. И Защото не е обича куче. деца. Той ме Които- приятел само. Приятел? Нямаше бял потник, бе. Той ми е... Кой да съм? Аз лош съм. Чакай. Какво гледаш? Ставате. Идиот. Сега, Тонко затваря вратата, бе. Аре, коридор. Той трябва да отвори, нали? Да. Яна, трябва да смахме. Май я. И се влизи, бе. О, Къде си, Тонко. бе? Трябваше така. Окей, аре, втори дол, дай. Копре, сега пак объркай. Давай. Аре, ице. Къде си, бе? Не така, бе! Първо те фащам, после така. Чакай. Така обикновено. Така. Така. Сега защо го направи? Защото не знаех, че има такова. Защото е с бавни движения се развива. Аре, трети дол. Тонка, чакай. Отиди малко по-напред, капеле. Махня на... Влизай. О, Тонка. Къде си, бе, бат? Стига, бе, Да, знам. Винаги забравям. защо ме направи преди това? Чай. Аре, излизай.
Ето, сега го прави. Той се паникьоса от камерата. А така. Аре, четвърти, пети или не знам кой вече. Аре, давай. О, Тонко. Остава.